моята тема днес няма да е толкова интересна и вълнуваща, може би, както предишните дни от сутринта. Тя ще бъде насочена по-скоро към това, как е уреден начина с регистрацията и видимостта на редките болести в България. И може би за десници и мислите ще изглежда като една такава далечна за тях тема, но всъщност тя е особено значение. Защо особено значение? Защото гледайки тази зала на втора конференция за едно рядко заболяване с толкова много хора, си спомням преди 20 години на първата конференция за редки болести, която направихме в Пловдив, и когато лекторите бяха горе-долу колкото и участници в залата. Тоест всички сумарно бяхме не повече от 30-40 човека. И за 20 години се извървя път, резултат на този път, различни пациентски организации, самостоятелно или обединени в Националния алианс на хората с редки болести, организират сами свои събития, подневни, с интересни лектори от чужбина, с водещи специалисти от страната, не спонсорирани директно пряко от фармацевтични компании, които имали интерес да се говори за тази тема, както в случая. Този път за 20 години ми носи едно, кажем, удовлетворение за изминати неща. Сега дали можеше да се случи по-бързо? Вероятно можеше, но факта, че се изминали 20 години и стигна този момент, може би така е трябвало да стане и така се случва, като сметка. Говорейки за ситуацията с редките болести в България, през тези 20 години нещата се случват много бавно, много трудно. Това не трябва да ви разочарова, защото толкова бавно и трудно се случват нещата с редките болести в целия свят. Изобщо, говорейки термина за редки болести, преди 20 години, когато за първи път започна да навлиза този термин, в медицината той не съществуваше и не се използваше по начин, по който се използва днес. Говореше се за генетични заболявания, за някакви рядко дедуцирани случаи, за казуистика, но така по начин, по който днес се говори за редки болести, не съществуваше. Разбира се, има държави в Европа, да вече и по света, където доста по-бързо се случиха нещата, но там нивото на обществено съзнание, на гражданското общество е много по-различно, отколкото в България. Радвам се все пак, че и в България започнаха и вече се случват събития, подобни на останалите европейски държави. На следващия слайд ще ви запозная накратко с историята на Комисията по редки заболявания, тъй като в момента това е органът, който официално отговаря за политиката по отношение на редките болести в България. Това, че отговаря, е вменено в една наредба, въпросната наредба 16 от 2014 година, с която за първи път официално държавата, в лицето Министерството на здравеопазването, обяви, публикувайки наредбата с министъра, че съществува една област в медицината и в живота, съществуват хора с редки диагнози и те имат нуждата от някакъв орган, в случая комисия по редки заболявания, който да се занимава с тези редки заболявания. До тогава такъв акт или подобно отношение от държавата липсваше. Да, имаше национална програма, която беше приета и която се изпълни, но този тип документи на национални програми, те са един вид проект, който има начало и край, и след като приключи всичко замира. Докато със създаването на въпросната наредба 16 и комисията по редки болести, това беше ясна демонстрация на желанието на държавата да се опита да намери дългосрочно решение на въпросите, свързани с редки заболявания. Тази наредба беше едно голямо постижение на всички специалисти, Националния алианс на хората с редки болести, на членовете на господин Владимир Тодоров лично и на всички останали организации на Тодор. Не искам да изборявам всички, които работихме заедно, за да може да стигнем до този момент. В наредбата се регулират няколко важни неща. Следващия сайт. Това е заповедта, с който беше създадена комисията по редки болести. Пак искам да подчертая, че за първи път в България се създава такава комисия към Министерството на здравеопазването, в която
За какво ни видим този списък с ръките за права? Този е основополагащ на изграждането на цялата политика за редките болести в България. Първо, защото редките заболявания, те са огромен брой. Над 6000 заболявания и с развитието на медицината всеки ден се откриват нови и нови диагнози. За да може един пациент да бъде диагностициран с някакво заболяване, обикновено има време. И това време може да варира от няколко седмици до много години. Да ни говорим за случаите, в които не можем да диагностицираме заболяване. Това са така наречените недиагностицирани заболявания. Напоследък стартира подобна инициатива глобална в целия свят, създаде се така международна мрежа на недиагностицираните заболявания. И по данни от тази мрежа, около 20-30% от случаите, които се срещат в международната система, всъщност са хора, на които ние не можем да поставим диагноза. Не защото не сме чели достатъчно и не защото не разполагаме с достатъчно модерна апаратура, а просто не можем. Кой може да го направи? Може да гостът. И това не касае България, това касае целия свят. Преди 7 години в САЩ стартира подобна национална програма, която е финансирана от американското правителство. Нарича се програма за недиагностицирани случаи. И в тази програма, с пари от бюджета на САЩ, което е голямо изключение, знаете, там здравната система е частно застрахователна и държавата почти не участва активно в финансирането на здравеопазването, се дава възможност на пациенти, които нямат диагноза, да попаднат на въпросната програма. Има комисия, разбира се, която разглежда заявленията, досиетата и ако добри такъв пациент, който се води недиагностициран, той бива приет в един от 12-те топ изследователски клинични центрове в САЩ. Аз съм бил един от тях в Бетезда, който вътре изглежда като космически кораб. Няма апаратура, няма техника, няма технология, която е измислена и тя да не съществува в този клиничен център. Пациента се приема, но се правят абсолютно всички възможни изследвания и прегледи, които съвременната медицина позволява. И знаете ли какъв е резултатът? Какъв процент успяват да бъдат поставени диагнозите? Около 20%. Така че съвременната медицина всъщност, или поне съвременната западна медицина, все още не е достигнала до нивата, на които всеки един от вас би желал, да може като тиш при лекаря, като погледнете поставя диагноз, или като чухнеш на компютъра и веднага да взе за диагнозата и лечението, тиш в аптеката, вземеш си лекарствата, пиеш ги 3 дена и си готов. Изкупваме да пиеш мозъра. Да. Списъка с редките заболявания позволява всъщност в държавата, такава практика има в много страни в Европа, с подобни списъци на редки заболявания, позволява да се приоритизират тези заболявания, които са по-чести и имаме по-голяма информация в въпросната държава, така че правейки ги видими тези заболявания и давайки информация на лекарите лекари на хората с тези заболявания, ние да можем да скъсим процеса по поставянето на диагноза. И второ, да има публични достъпни насоки за тяхната диагностика и лечение и подсъдяване. Защо? Защото процедурата по кандидатстване на едно рядко заболяване да влезе в списъка изисква заявителят да предостави на комисията всичката налична информация за това заболяване. Колко е често, къде се диагностицира, как се диагностицира, какви са симптомите, как може да бъде лекувано, как може да бъде проследено, как може да предпазим хората от това заболяване, ако ги идишко да скажем. Въпросната информация се изчита и се анализира от комисията и при положително становище попада в така наречения списък на редките болести. Това чисто технически не е кой знае какво събитие, но по-важното е, че цялото досие се публикува и е публично налично на сайта на комисията на редки заболявания. Тоест всеки един, и лекар, и пациент, и дори който се заинтересува, и студент, може да отвори сайта и да прочете най-новата и най-достъпна и най-модерна информация за това рядко заболяване, което предполага, че вече изчитайки тази информация от проверен надежден източник, а не от форуми или от незнайни източници, т.е. тази информация е подготвена от специалисти и е проверена от специалисти. Би трябвало да бъде максимално достоверна към момента на своето публикуване. Това би помогнало за по-доброто и по-бързото диагностициране и по-правилното
проследяване на тези пациенти. Дейността на комисията е изключително прозрачна. Може би има и подобни такива комисии, но всеки един протокол за заседанието на комисията е достъпен на сайта на комисията и всеки може да отвори да прочете какво се е дискутирало, какво е обсъдено и са били становища, какви решения са взети. Друга дейност на следващия слайд. Да, към момента в групата на списъка по редки заболявания има 256 болести. Както моя информация, може би най-богата е списъка в Италия. Там има към 800 заболявания, само че имайте предвид, че тяхната наредба за редки заболявания 93-та година. А нашата 2014 година. Тези 256 заболявания се намират на сайта на комисията, т.е. не сайта на комисията, т.е. страница на комисията, на сайта на Националния център по обществено здраве. И дадено името на заболяването, mpbk.net-кода и съответно като се клиентне върху самото заболяване на следващия сайт, се отваря самото досие на заболяването, в случая досието на истите на тази. И дори някой лекар специалист, видоти такъв лекар специалист, който се оказва, че не е запознат с заболяване, което е по-късно и нормално. Не е възможно човек да знае в детайли всички заболявания, да добавим редките. Най-лесното нещо е да отвори, да прочете информацията, подготвена от експерти и проверена от експерти. И оттам нататък вече по съвсем различен начин може да подходи към вашето осветяване и лечение. Втората съществена дейност на комисията по редки заболявания, това са експертните центрове. Тук също има едно неразбиране и, бих казал, неправилно тълкуване на логиката на експертните центрове. Аз бях лично включен и активно участвал в подготовката на директивата, благодарение на която експертните центрове в Европа започнаха да съществуват и особено идеята за тяхното създаване. Идеята за създаването на експертен център за редки болести изисква подход отдолу нагоре. Какво значи това? Това означава, че там, където има лекари, експерти, които познават в детайли някое рядко заболяване, ние трябва да им помогнем те да станат по-добре видени за здравната система и за пациентите. За да може максимално бързо пациент, за който имаме съмнение, че има такова рядко заболяване, да допадне на точното место, където той ще бъде правилно диагностициран и лекуван. И именно тогава се възникна идеята удобни места да бъдат обозначени ясно и видимо като експертен център от това рядко заболяване. Абсолютно невъзможно е и нелогично да се създават експертни центрове отгоре надолу. Тоест, аз съм министър и казвам, ти отутре си експертен център по кисти на тавър. Ама това, че никога не си виждал такъв пациент и не знаеш за какво става въпрос, няма никакво значение. Това е абсурдно просто. Затова експертните центрове служат за по-добра видимост и скъсяване пътя поставяне на диагноза на пациентите там, където има експертиза. Сега България е малка държава. Не може да има лекари експерти за всички редки заболявания. Но може да има такива в Румъния, може да има такива в Гърция, в Австрия, в Германия. Там, където има, нека направим всичко възможно, те да станат видими, обозначени. И директивата за трансгранично здравеопазване вече дава възможност, след като направим видими тези експерти, тези експертни центрове, да дадем възможност на пациента да има достъп до най-близкият експертен център на територията на Европейския съюз. Това е нормалната логика. Да, в България, казахме, нямаме достатъчно експерти за ракови заболявания, но такова има в Гърция. Добре, тогава, че българските пациенти трябва да знаят, че има такъв експертен център в Гърция и здравата система да им позволи те да отидат там и да бъдат правилно диагностицирани и лекувани. Това е всъщност идеята за директивата за трансгранично здравеопазване. В България в момента имаме 25 експертни центъра. Имаше един период, в който, как би казал, малко затишие, ослушване в регистрации на нови експертни центрове. В последните месеци ми прави впечатление, че отново се възобнови. Единственият, би казал така, сериозен проблем за българските експертни центрове не е чак толкова липсата на експертиза. В България работят много добри лекари специалисти.
И това дали те ще кандидатстват да бъдат назначени за експертен център, не ги плаща по някакъв начин. Или пък не им води някакви допълнителни бонуси. Проблемът е, че здравната система по начин по своето функциониране и финансиране не позволява тяхната допълнителна дейност да бъде адекватно стойностена. И в своята комуникация с колеги и експерти някои тя споделят, да, няма никакъв проблем да се подадем заявление, защото аз знам конкретни колеги, които са експерти за дадено рядко заболяване, говорим се, защо и се подадете заявление да ви обозначим като експертен център, и казват, да, но тази цялата допълнителна работа, свързана с експертните центрове, на нас не идва в повече, ни в момента изнемогваме от недъзите на финансирането на здравната система. Притеснявам се, че няма да успеем просто да се справим с тази дейност. И в момента, не само в България, но и в Европейския съюз, се работи по това как да бъдат правилно финансирани дейностите на тези експертни центрове, така че да позволи на лекарите да поемат и тази работа, и тази дейност, която е много специфична. Защо? Защото ако, примерно, един лекар специалист на ден би могъл да прегледа или да обърне внимание на, кажем, 5 пациента с диагнози, които са често срещани, познати и не представляват кой знае какъв интерес, то попадне ли един пациент недиагностициран или с някое рядко заболяване, може да му отнеме дни и седмици в четене и комуникация с други колеги, които се опита да помогне на този пациент. Тоест, времето и ресурсите, необходими за работата с такъв пациент, са многократно по-големи, отколкото за пациент с някакво известно заболяване. Списъкът на експертните центрове пак е публично достъпен. На страницата на Комисията по редки болести може да влезете да проверите кои са експертните центрове. На всеки един експертен център е даден кой е ръководителя, телефонни за връзка, имейли. А там, където има експертен център за повечето на рядко заболяване, може да се кликне и да се види списъка на следващия слайд на всички редки заболявания, които в този експертен център могат да бъдат проследявани и лекувани. Аз ще спрея от тук, защото другата информация е по-технически ориентирана, но това, което днес ви казах, според мен е важно да бъде знато, да бъде познато на хората, да знаете ли могат да търсят информация, както за самите себе си, така и за да помогнат лекарите, към които те се обръщат и търсят помощ и съдействие. Така че, когато намерите добър лекар с своите установители, приятелски, дружески взаимоотношения, но усещате, че има дефицит или притеснение по отношение на неговите знания за това рядко заболяване, което е нормално, може да го кажете добре, влез в сайта на Комисията по редки болести, там са качени досиетата, прочети информация, която е истински проверена. Ако имате някакви въпроси... Лекарите, които бяха вчера тук, това са медицински лица, които работят с пациенти с верни врални кисти на Тарлов. Това, което засегнахте вие, е, че точно чисто организационната работа, това, което те трябва да вършат, от една страна ги плаша, но от друга страна, чисто технологично и административно, ние не знаем как да подходим, за да направим експертен център в Стара Загора. Вчера точно това казах, че София не е България. И когато направих сдружението през 2019, аз имах две цели. Първата беше заболяването да се приеме като рядко, което вече е факт. Второто е да имаме експертен център. Много ми хареса как му споменахте, нали, че не е въпрос някой да направи експертен център за дадено заболяване, а този специалист да има опит. Няма да казвам имена, предполагам немалка част от това разбират, нали, за какво говоря. Как трябва да процедираме при положение, че нашите лекари говорят за лекар по образна диагностика, невролог и рехабилитатор, психоложката ни е в Бургас, другите трима са в Стара Загора. Как трябва да процедираме, за да можем да направим експертен център в Стара Загора? Много интересен въпрос. По начинът, по който дефинирахме експертни центри в нашата наредба, ние дадахме възможност да се създаде експертен център, който не е задължително да бъде базиран на територията на едно лечебно заведение.
Тоест не е задължително един експертен център да бъде в една болница. По дефиниция експертен център, той е център, който включва на функционален принцип необходимите специалисти за диагностициране и лечението на болест. Тоест, както в Стара Загора няма необходим специалист, който трябва да бъде включен в целия процес, но той го има в Бургас или в София или в Пловдив или някъде другаде, това не пречи той да бъде включен в експертния център. А експертният център, къде ще бъде ситуиран физически, в крайна сметка всички експерти, които са обединени около своите експертности знания за това рядко заболяване, решават в коя болница чисто технически да попълни досието и заявлението и да го спакат в комисията. И това е практика, която в момента съществува. От изборните експертни центрове много малко, може би само тези в Александровска, разполагат с всички експерти на едно место в едно лечебно заведение. Има много други, които липсим, да кажем, генетик или лаборатория, да има сключен договор с такъв генетик или лаборатория, те прилагат договора, който си работи на другостта. Така че това не е проблем. По-скоро проблем е да намерите всички експерти, които да гарантират процеса от превенция, диагностика, лечение, адаптация на това заболяване. А това, че не работи на едно место, това няма никакво значение за самото подаване експертен център. И второто нещо е свързано с повишаването на експертността на лекарите. Преди 15 години присъствах на една конференция в Швейцария и там имаше представител на пациентска организация, в момента не мога се точно коя беше, на едно от третките заболявания, ако не се върхи му фига, но няма значение. Той представяше своята гледна точка за развитието на пациентските организации с тяхното значение. И даваше пример с това как пациентските организации в миналото първо не са съществували като организация и всеки пациент сам се е справил, както намери за добре. Следващият етап е, когато вече има подкопени лекари с заболяването, и пациента отиде при такъв лекар, за да получи вече конкретна експертна помощ. Но той отива и я получава пасивно. Това е второто ниво. Каквото му каже лекар, изпълнява. Третото ниво е, когато пациента и лекаря станат партньори и заедно търсят решението. И четвъртото ниво е, когато пациента възлага на здравната система на лекарите посоката, в които те биха могли да работят в интерес на тяхното рядко заболяване. И тогава това четвърто ниво ми се струваше много абстрактно, много утопистично, много идеалистично. Викам се, това е, кога ли може да се случи, но вече се случва. Това имам предвид. Имам предвид това, което правите ви в момента. Пациентска организация се самоорганизира, събира, намира се финансиране, кани лекари експерти, които да представят информацията, защо тази пациентска организация пък, ако е открила лекар, който има желание да се развие в диагностиката и лечението на заболяване в момента, не е могъл да му помогне да придобие тази експертност. Примерно, ако вие сте намерили лекар, който има желание да стане експерт в това лекарско заболяване, ми помогнете му, изпратете го или по някакъв начин му съдействате да отиде на място, където ще се научи, ще специализира, ще се върне с научените знания и опит да прилага пак това знание на место в Стара Загора и там, където е в България. Ето ви, нали, идея и повод за размисъл и за действие в бъдеще. Историята за професор Стефанов няма да разказвам много. Заповядайте. Само искам да кажа, че той е човека, който беше един от първите, на който му казах за втори национален конгрес. Извинявам се, че безпокоявате на нощно с всякакви въпроси. И за мен, аз всъщност за него говорих още вчера, че именно той два от това са причината в България въобще да има редки заболявания. И това няма да се прави да повтарям, защото има хора, които искат по някакъв начин да ги ангажират. Нека да ви забравяме. Нали, много е лесно.
лесно да се върви от път към път. Нека да не забравим какво е направено. В случая тази картина е много показателна. Вие сте почнали сам. Обаче, реално, даже няма да коментирам в момента това, защото ти пожелавам успех, наистина. Но вие сте в един родив, като те са много трудни, въпреки че тук е спокойно. Пожелавам ви никога да не се отказвате. Огромно благодаря още за труда за хората с редки болести, защото наистина вие сте много важен. И не случайно го преследвах 3 дена 2019. Но наистина смятам, че можем да работим много. Заповядайте.